Снимай го това. Ела го цъмкаш. Свалям главата надолу. Айде. Още. Ела по галините. И кажи Рибко. Да докараш още да те фана. Да карам. Сам снимай си. Женски. Женски имат. Ще да се жене. Що? Да се жене. Ой, да, тук бе. Си отиде, Амуро. Добре, тук дай, чекай да снимам, чекай. Да, тук по... Ей, на момент. Чакай, ма, ти чакай. Ще долу моните. Айде. Чакай ме, чакай ме. Вижда ли имаш телефони чуповете? Чакай ме, туди може. Айде. Сашко, пай се. Айде, че иска да бега. Чекай малко, чекай. Чекай. Аз съм малко да бега. Где душа? Айде, майсторе. Айде. Айде, ма. Пускай го. Замина. Ето го. Айде си замина. Що го пусна? Айде следващия Айде. път. По-голям. Нали? Ще трябва да живее, бе. Що трябва да има малки амури, да има много амури.